Добър вечер, уважаеми зрители! Имаме удоволствието да ни гостува един много вкусен, както аз казвам, гост от политическа партия Величие. Това е господин Етиен Леви. Добър вечер, господин Леви! Добър вечер, госпожа Мусорлиева. Искам да ви благодаря за вниманието към мен, към нашата партия, към нашата кауза. Аз почнах веднага по същество, за да не губя от минутите, които са ви предназначени. Моля ви да се представите, което понякога зрителите се чудят защо, защото те знаят нещо за вас, а аз искам гостите, което считат за важно да кажат. Какво да кажа? Болшинството от нашата общественост ме познава като изпълнител от вокална група Трик. Познаваме като вокален педагог на едни от прочутите световни певчески формати в България, които се наложиха като Music Idol, X Factor, като Две капки вода, 12 сезона. Роден съм на 3 юли. Да, 1957 година. Тази година, да съм жив и здрав, на 3 юли правя 67 години и да ви кажа честно, нямам никакво усещане за възраст. За мен възрастта е само биология. Важно за мен е състоянието на духа ми. Това е много важно. Това е това, което ме прави и по-млад. Аз по цял ден съм и сред млади хора и някак си нямам време и няма да си позволя да остарея. Завършил съм музикалното училище Любомир Пипков, средно музикално училище, специалност пиано, в класа на една от най-изтъкнатите клавирни педагожки, госпожата Манушка Янева, която преди години беше и концертиращ артист. След завършването на музикалното училище кандидатствах в тогавашната консерватория, която после стана академия, факултет поп и джаз изкуство, което съм и завършил, със специалност пеене и пиано. И разбира се, после някакси закономерно дойде при мен и вокалната педагогика. Преподавател съм от 1998 година. Бях поканен от тогавашния декан на факултета поп и джаз изкуство на Националната музикална академия, професор Юлия Ценова. Тя ме покани да бъда преподавател. След това се е чуло за мене. Бях поканен в Нов български университет 2000-та година. 2001 година бях поканен в Софийският университет. Така че от доста години съм университетски преподавател, но от 2009 година съм само в Нов български университет, където 2006 защитих доцентура през Висшата атестационна комисия към Министерския съвет. Миналата година бях удостоен с титлата почетен професор на Нов български университет, а тази година на 9 февруари защитих и своята докторантура, точно насочена към тези световни певчески формати в България, и именно Music Idol, X Factor и като Две капки вода. Искам да кажа, че през годините хората ме познават като изпълнител във вокална група Трик. Може би преди 2 години, по време на COVID-а, 2-3 години възобнових отново групата с нов изпълнител, моя бивша студентка Деля Харалампиева, разбира се, Румяна Георгиева, с която сме толкова дълги години в група Трик, и вече поради наличието на нов човек, нов изпълнител, млад изпълнител, вече към група Трик, името Трик добавихме Супер и тя стана група Супер Трик. Имахме доста сериозни изяви, където на една сцена сме били с Бони Ем, с London Beat, с големи имена на един Spice Music фестивал в Бургас и, разбира се, радваме нашата публика, когато имаме тази възможност да се появим. Това е накратко за мен. Преди да ви попитам кое ви накара да тръгнете с политическа партия Величие, искам да кажа мое лично мнение за вас, ако ми позволите. Считам, че винаги изтъквате най-доброто на всеки човек и затова сте обичан от всички. Аз не съм виждала човек, който сега като влезе в студиото, толкова всички да прегръщат, да познават и да обичат. Съвсем сериозно го казвам. Може би и моето предаване не е така от популярно шоу, такова, че да познават човека, но ето при всички
дойдоха да се поздравят с вас. И много сте позитивен и много скромен. Толкова голяма личност сте, но те големите са винаги скромни, по мое мнение. Аз много ви благодаря за топлите думи, но по принцип с раждането това ми е генетично. При мене аз съм такъв от дете. Не обичам тези безмислени изтъквания, грандомански поведения, когато някой е постигнал нещо, изведнъж да се държи недостойно с хората. За мен лично. И именно за това аз се съгласих, като получих поканата от полковник Николай Марков, от госпожа Виктория Василева, получих покана да отида да чуя за тази кауза. Именно поради тази причина, че всичко ми изглеждаше много скромно, много позитивно и много човешки. С кой номер ще играете ви? Ние сме с номер 25. Добре. Бюлетина. Аз съм... Какво ви впечатли в кампания? Вие сте, извинете? Казвам, че аз съм водач на листа. Къде? Да, в 24-ти район. Добре. И така. Кое ви впечатли от това, което чухте при представянето на Величие, за да се съгласите да застанете с лицето си? Първо бях много изненадан, че съм поканен. Защото с полковник Николай Марков ние сме колеги в Нов български университет. Той преподава национална сигурност. Да, знае. С моята съпруга наблюдаваме от няколко години неговите изяви и ми хареса, че има най-после един истински българин, който е почтен. Който е почтен, който изтъква ползите, които каузата на политическа екопартия Величие, забележете, екопартия Величие, ще им донесе за България, за нашата прекрасна родина. Знам, че много от моите думи може да не се приемат от много хора. Вече има такива негативни, но ще стигна и до там. Има негативни мнения относно моята особа, нали, личност, нали, защо аз съм влезъл в политиката. Но това позитивното, това почтенното, което се говори и се сформира като екип от хора, които най-после искат да направят нещо за България и за българите, където да се намират те, да живеят достойно. Сега всеки човек с личността си прави и нещата на съответното място, на което е. То просто какъвто си, така ще превърнеш нещата, нали, на място, на което си. Тоест, вие като сте почтен, ще станат по-почтени всички, около които сте. Нали? Само мога да кажа, и то много категорично, че не влизам в политиката, защото искам да се облагодетелствам. Вие сте достатъчно успешен, разбира се. Какво повече да искам? Аз с моето изкуство, което съм правил, защото аз не съм само изпълнител, аз съм и автор, имам наградени песни на Златен Орфей, на пролетен 30 юбилеен пролетен радиоконкурс. Мои песни се харесват и аз предварително ги пускам като така една индикация на моите студенти, за да усета младите хора как ги възприемат, преди да кажа на кого е песента. Нали? Именно поради този факт, че виждам как младите хора искат да живеят по друг начин. Виждам отчаянието. Аз съм много контактен и много ходя по улиците, спират ме непрекъснато, споделя с мене и предполагам и вие сте така. Абсолютно. Да. Много ме спират. И виждам това отчаяние, виждам някакво нещо, което ме тормози невероятно, това примирение. Че едва ли не сме приели ние да сме робите и да има няколко феодала, които да се разполагат с нашия живот. Няма как да мога да го приема това. Искам моите деца, моите внуци да бъдат едни достойни хора в прекрасната ни татковина, да растат като интелигентни, успешни, можещи, силни, свободни хора, да могат да изказват директно своята визия за нещата, без да се притесняват дали ще бъдат подслушвани, дали ще имат после неприятности за това нещо. В края на кращата ние сме ги преживяли, аз съм от поколението, което е било и в стария строй. Минал съм какво ли не до този момент. Никъде не съм, аз мога да го потвърда с подписа си, че никога аз не съм бил в никоя друга партия. Нито в преди тези демократични промени, нито след това. Вие сега сте гражданска квота. Аз съм гражданска Имате квота. 8 минути. Точно така. Но искам да кажа, за да е ясно, че аз не съм някакъв партиен лидер или партиен член, който, виждате ли, е свикнал да бъде в политиката и той непременно трябва там да си се пенсионира.
цялата ми мисъл и цялото ми същество е насочено към всичко, което касае България. Това означава, не случайно е политическа екопартия Величие, което искам да се приеме много така сериозно, защото тя няма нищо общо с Зелената партия, съвсем отделно. Чистия въздух на България, чистите води на България, чистата почва на България, в която ние, хората, които са обучавали Европа на земеделие и на селско стопанство, изведнъж ние да внасяме продукти на селското стопанство отвънка, това просто е непростимо. При положение, че имаме такава почва, където ние можем цяла Европа да зареждаме. Отделно нещо, което мене ме впечатли, това е чистотата в човешките взаимоотношения. Нещо, което липсва. Нещо, което липсва. Съжалявам за думата, която ще употреба. Това дългогодишно опростачване. Много неприятна дума, но аз няма как да намеря заместител на нея и се извинявам, че я употребявам. Да. Няма еквивалент. Няма. Това непрекъснато опростачване, това непрекъснато отношение между хората, където една искра е достатъчна, за да пламне невероятен скандал, който може да доведе до неприятни и летални последици. Така. Липсата на уважение към личното достоинство, както към приказката царя и падаря, трябва да е еднакво към всеки българин, независимо той каква позиция взема в обществото. Това е номер едно. Уважение към личното достоинство на всеки. Не може да се процедира по този начин хората да бъдат унижавани. И именно тук аз мога да се спра. Образованието ни на какво ниво е? Културата ни на какво ниво е? Затова, след като получих тази покана, отидах на тази среща, чух много неща и затова се съгласих. За нищо друго. Мисля, че с моето изкуство съм постигнал немалко. Винаги, когато съм ходил с групата или отделно да представям България извън нейните граници, винаги съм ме представил достойно. До този момент аз не си спомням да има някакъв провал или да съм участвал в някакъв скандал, което да унижи България, нито мене като човек и като представител на хората на изкуството. Такова нещо аз не помня и ще се стрема да си запазя тази позиция, защото за мен това е достойната позиция на гражданин и на човек. Първото нещо, което аз съм човек, който дума му е планетата Земя. След това е любимото ми място, където съм се родил. България, любимия ми град, който е моят роден град, това е София. И искам всички българи да се чувстват достойни, да бъдат щастливи. И нещо друго, което мога да допълня за вас. Убедена съм, че ако случайно седнете в нашия парламент, въпреки че доколкото разбрах сте и за Европарламент, и за парламент кандидат, ще кажете с коя преференция сте за Европарламент, защото е важно за нашите зрители, няма да гласувате под команда. В това съм сигурна. Много е важно в нашия парламент да сядат хора, които няма да си дигат ръката партийно, под команда, нали? Защото това става до момента. Вижте, по принцип, когато човек влиза в една партия, е нормално да се съобразява с изискванията на партията. Разбира се, но когато става дума за политическа екопартия, когато става дума за тази свобода, която се иска, нали, за България и за българите, е хубаво човек да изразява своята гражданска позиция. Точно така. Дълги години съм наблюдавал какво се случва. Много хора биха ме попитали, добре, защо не се намеси, като имаш идеи? Ами, човек се намесва до толкова, доколкото му позволяват да се намеси. Точно така. Ето, например, в изкуството, колко изпълнители се борят години наред да има така наречената 50% българска музика. Какво означава 50%, Боже Господи? Това е никакъв процент. Никакъв. И то става дума само за държавните институции. Националната телевизия, Националното радио, с всичките и програми. И на телевизията, и на радиото. Хайде да не се
намесваме, нали, в частните радиа, където така собствениците на частни радиа, ние много добре знаем и телевизии, не са съвсем същите собственици. Господарите са отвъд България. Те се интересуват само и през един час сигурно въртат телефоните да видят постъплението от рекламите и техните артисти. Въобще не ги вълнува българските артисти. Да, но ние се вълнуваме от това да има качествена българска музика и някои така надменно в парламента се изявяват и казват: ами, една Лили Иванова, един Любо Киров, един Васил Найденов, няма нужда от това да им се въртат. Те, вика, са достатъчно обичани и познати. Добре, а останалите? Да, народа има нужда. Да. Народа има нужда. След като аз обикалям от 2002 година до този момент и ме очакват още няколко конкурса, от 2002 до 2024, това са колко години? 22 години аз съм канен да бъда член на жури, председател на жури, не само в България и в чужбина. И знам отношението на младите хора, които продължават да пеят песни, които са създадени преди 30 и 40 години. Ама било соц. Това им е изказването. Иронично, подигравателно. Моля ви се, то соц. Нямаме Златен Орфей, нямаме Мелодия на годината. Ами, това миришело на соц. Пропитите Сан Ремо как са си запазили традициите. Ето, такива неща трябва да спорим ли? Във всяка една държава, когато човек влезе, разбира къде е влезал. Защото процента на тяхната музика е в пъти по-висок, отколкото тук. Ние какво станахме? Продажни, да не си харесваме. Във всяко едно отношение. Във всяко. Ето, това е каузата, която аз искам да прокламирам, да бъде уважено всичко, което е българско. Как е възможно било Негово Величество Обозе почивши цар Борис III да казва: купувайте, българското купувайте. Най-добрите обущари са му правили български обувки, български дрехи. Точно така. Ама той бил, виждате ли, понеже бил Сакско-Бургот, той не бил българин. Къде е роден Негово Величество? В България. След като е роден в България, всяко едно дете, независимо от неговия произход, каже ли първото «Уа!», първото проплакване и да поеме този въздух, той вече е българин. Всичко останало е след това. Както е моя произход, нали? Защото той вече беше засегнат. То не бяха обиди, то какво ли не. В 30 секунди, които имате ли нещо, което остана така неизказано или сте удовлетворен от нашото... Напълно съм удовлетворен от това, което присъствам тук, от вас, от целият екип. Съм безкрайно благодарен. Можах така да кажа накратко това, което ме вълнува. Искам да пожелая успех на изборите, на политическа екопартия Величие, хората да разберат за какво става дума и всеки да избере за кого да гласува. Това е свободата. Благодаря ви сърдечно, господин Леви. Много ви благодаря. Благодаря за вниманието. Купуването и продаването на гласове е престъпление.